Продължава всяка сутрин, уважаеми зрители. Както ви казахме по-рано днес, започнаха съкращенията в затворите. Близо 200 служители ще останат на улицата. Има известни обещания, свързани с това, че надзиратели няма да бъдат уволнявани, съкращавани по-точно, или че пък на съкратените служители ще им се намери странична заетост, но това всичкото поставя под въпрос функционирането на системата. Дали е така и какво може да се направи? Сега ще говорим с Ивайло Григоров, който е председател на Софийското дружество към Синдиката на служителите на затворите. Добро утро! Добро утро! Здравейте! Колко е притеснително това, което се случва? 200 човека малко ли са или са много в тази система? По принцип всеки един човек е ценен в тази система. И ако трябваше да се погледне реалното състояние на главна дирекция изпълнение на наказанията, може би в момента разговора трябваше да е на тема увеличаването на щата на главна дирекция изпълнение на наказанията с 130 човека, да, каквато е цифрата за предвидени съкращения. А не да говорим за съкращение. Ще ви обясня защо го казвам това нещо. Само щата, кажем, кои, да, длъжности ще бъдат засегнати в... Това вече никой не го знае. Още не се знае. В смисъл, може и да го знае някой, но поне аз нямам подобна информация. От 4200 служители... Които са крайно недостатъчни, държа да подчертая. Защо са недостатъчни? Сега ще ви обясня защо са недостатъчни. Щата на главна дирекция изпълнение на наказанията е създаден в сегашния си вид, може би преди повече от 20 години. Числеността на този щат. И преди повече от 20 години основната функция на надзорно-охранителния състав и изискванията за изпълнението на наказанието лишаване от свобода са се свеждали до това лишените от свобода да бъдат добре заключени и да бъдат нахранени. Да. В момента с членството на България в Европейския съюз идват едни по-големи изисквания с осигуряването на образователни курсове, различни спортни, културни мероприятия, подготвяне на лишените от свобода за и ресоциализацията им, което е нещо прекрасно, разбира се. Спортните мероприятия довеждат до понижаването на нивата на стрес сред лишените от свобода. И на агресията, вероятно. Абсолютно. Но в същото време тези мероприятия натоварват неимоверно надзорно-охранителния състав в местата за лишаване от свобода. Дори в момента се обсъждат едни закони, едни промени в закона за изпълнение на наказанията, се подготвят и се обсъждат предложения за промени, които касаят участяването на свижданията за лишението от свобода и премахване на загражденията при провеждането на тези свиждания. Това е нещо прекрасно, стига да можеше да си го позволиме със сегашния надзорно-охранителен състав. За да може да бъде изпълнено това нещо, се изисква увеличение на този надзорно-охранителен състав, а не намаляване. С колко? И да кажем сега на един надзирател, по колко затворници се полагат? В зависимост от групата и натовареността на затвора, можем да кажем, че между 80 и 160 лишени от свобода. Грубо ви го казвам. Между 80 и 160 лишени от свобода на един надзирател, на един охранител. На смяна, да. Отговаря за тях 24 часа от застъпването му в наряд. Той отговаря за тези лишени от свобода и за спазване на разпределението на времето и недопускане на нарушения при изтърпяването на присъдите. Да кажем за сравнение, как е в други европейски страни? Това са отношения, охрана, охраняване. Доколкото знам, единствено Гърция е по-зле от нас. И това го знам от данни на Европейската комисия против изтезанията. Добре, а вие казвате тези 200 човека, съответно вие имате нужда от още. Ако в тези 200 човека обаче наистина има само администрация, а не се засягат охранителните органи, социалните работници, това няма ли да спести пари, а пък... Нормалното функциониране на затворите не зависи само единствено от надзорно-охранителния състав. Администрацията има също огромен принцип към това нормално функциониране. Тази администрация също с течение на годините натоварването се увеличило многократно, числеността със сигурност не е увеличена. И също е достатъчно натоварена и при допускане на грешка в тези съкращения се носи риска пак от сътресение в работата на цялата система. Тъй като тези лишени от свобода, администрацията обгрижва реално тях. Какво ще се случи при 200 съкратени? Какви са опасностите? Какви ще бъдат последствието? Първо трябва да видим, аз силно се надявам самите щатове да не бъдат закривани и тези 200 човека да бъдат преназначени вътре в системата, тъй като, както ви казах, каква цел? Говориме да се направи реорганизация.
В смисъл, ако някъде не са в повече двама човека, има 20 места, където не достигат по 20 човека. Това възможно ли е обаче? Водили ли сте подобни разговори? Имате ли индикации, че това е идеята? Надявам се, че тепърво ще бъдат водени разговори. Има индикации от Министерството на правосъдието, че ще бъде обикалено по места и ще бъде преценявано нуждата на всеки един затвор от кадри, но това за сега е само на... Етап идея. Да. Имаме зрител на телефон и продължаваме разговора си. Добро утро! Христос възкръсна! Добро утро! Представете си, ако в България започне да се спазва закона, какво ще стане? 1 милион комунистически престъпници, заедно с подлогите им, ще трябва да влезнат по затворите. Какво правим с толкова малко надзиратели? Няма как. Те, да, според това, което казахте, те и затворите, няма да стигнат. Ще направим нови затвори. Стига да почнем да спазваме закона. Има закон за обявяване на комунистическия режим за престъпен. Което означава, благодаря ви много. Темата на разговора ни в момента е малко по-различна и доста сериозна в същото време. Вие се надявате да бъдат преназначавани. Абсолютно. Ако мога да добавя още нещо, да, във връзка с числеността, която ме попитахте за Европа. Хубаво е, когато сравняваме за целия сектор сигурност, полиция, армия, да, надзиратели, когато сравняваме съотношението на служители спрямо граждани или спрямо лишени от свобода, нека да имаме в предвид, че в развитите държави са технически обезпечени по такъв начин, че могат да си позволят двама души да управляват един цял затвор. И въпреки това те не го правят, го правят с повече надзорно-охранителен състав от нас. Докато ние в момента с почти, не казвам нулево, но с минимално техническо обезпечение и с минимално количество служители успяваме с цената на натоварване на тези служители. А знаете, че едно прекомерно натоварване води до по-бързото износване на тези служители. Станахме свидетели на подобни, абсолютно, случаи в последните седмици. Добре, подобни съкращения всъщност ще набавят ли пари? Не. Минимални средства. Целта не е да се увеличи бюджета за подобряване условията на живот в затворите. В момента разчитаме на това Министерство на финансите да отпусне допълнително финансиране, за да може да покриеме фонд работна заплата към момента. Което ми е пък много интересно какво ще се случи, ако свърши. Тоест, с тези суми, 1,5 милиона за тази година и 2,5 милиона за следващата, каквито са изчисленията, че ще бъдат спестени от администрация и от тези 200 човека, какво може да се покрие с тези пари? Сигурно студената вода на затворите, но не съм много сигурен. Изискванията на Европа във връзка с условията на живот в затворите, как могат да бъдат достигнати? С пари. Защото България е подсъдима нон-стоп и с пари, откъде могат с финансиране да дойдат? Не са съкращенията, начина по който... Не могат да покрият 1% от необходимите средства. Значи 10-та година слушаме как ще бъде построен нов затвор. Да. Само, че пари за това не се намират. Сега има идея за преструктуриране на затвори, закриване на едни общежития, превръщането им в затвори, на някои затвори в общежития. Как гледате на тази идея? Ще обсъдим тези идеи. В петък имаме управителен съвет, ще бъде проведен и точно там е място, където ще обсъдим идеите и предложението от страна на Министерството на правосъдието и ще излезнем с обща позиция по този въпрос. Какви са исканията ви към Министерството в момента? Нашите искания от десетина години, не десетина, но 6 години, откакто има синдиката, са едни и същи и те са свързани с материалното обезпечение на служителите в местата за лишаване от свобода, с изравняване плащанията, колкото и банално вече да става това нещо с колегите от МВР, социалните плащания касае това нещо, тъй като сме служители по един закон, с материалното обезпечение, говориме с техническото обезпечение на местата за лишаване от свобода и подобряване на условията на труд, тъй като условията, в които лишените от свобода излежават своите присъди, са нашите работни места. Нека кажем, ние искаме тогава едно и също, да, с това, което пожелава Европа. Какви са условията в момента и какво остава скрито за цивилния свят? Условията са много тежки. Даже много тежки, може би е мека дума. Условията са мизерни и унизителни. Така ги оценяват комитетите и комисиите, които защитават правата на лишените от свобода. Можете ли малко повече подробности да ни кажете? В смисъл като подробности... Какво значи мизерия? Защото ние наистина чуваме за това постоянно. Мизерни условия. Може би не можем да си представим. Виждали ли сте във филмите Средновековна тъмница? Нещо близко до това.
В петък ще обсъдите предложенията на Министерството и евентуално какви действия може да предприемете, за да не се реализират нещата, които според вас ще се отразят пагубно на системата. Да, но нашите действия са доста ограничени. Единственото, на което имаме право ние да правим митинги и шествия. Нямаме право на ефективни протестни действия. Така че това е максималното, което на този етап може да се очаква от нас. А мислите ли, че от това ще има резултат, за да бъдете... Силно се надяваме, тъй като желаем само доброто на системата. В крайна сметка, сектор сигурност осигурява сигурността на гражданите и не го правим за удоволствие. От финансирането на затворите и от качеството на нашата работа зависи качеството на тази сигурност. И сигурно до всеки затвор има детски градини, има училища, в крайна сметка разберете, че ние сме длъжни да осигуриме, освен нормалното съществуване и изтърпяването на наказанието, лишаване от свобода, от лишението от свобода по наложения им начин от съда, да осигуриме и сигурността на тези граждани, които се намират отвън. Когато има качество на услугата, има нужда от финансиране. Когато го няма това финансиране, качеството пада и риска от злополуки, инциденти и други... се увеличава неизбежно. Всъщност това ли е, което ще се случи, ако не се вземат мерки? Увеличаване на инцидентите в затворите? Значи, на този етап успяваме да държиме на едно прилично ниво, като качество на охраната на местата за лишаване от свобода, благодарение на прекомерната натовареност, но тук говорим за натовареност на служителите, които се полага на места извънреден труд над разрешените от закона часове в нарушение с закона. Тези хора се претоварват и се износват, за да може да бъде осигурена тази сигурност. Не мисля, че в една нормална европейска държава това е редно. След като има такива огромни количества извънреден труд, нещата са ясни, не достигат хора. Говорите за финанси, обаче през цялото време. Това означава ли, че претенциите ви са по-скоро към Министерството на финансите, а не към Министерството на правосъдието? Ако трябва да бъда честен, в лицето на министъра на правосъдието срещаме до момента невероятно разбиране и до момента проблемите ни са изцяло финансови. Имаме отново зрител на телефона. Добро утро. Добър ден. Имам отношение, защото имам познат надзирател и си контактувам тук си. Често се приятел. Значи, според мен, каквото съм чувал от него, според мен, това не трябва да се прави на парче. Значи, ние специално към затворите, това трябва да се направи специална група, която да изготви съвсем нов закон, който да бле... Това на парче не може да се решава. Кое не може тука да се прави на парче? Обяснете ни само за какво говорите. Значи, тук като го слушам, приятелчето, какво си говориме, споделяме си. Те имат проблеми, чисто битови. Имат проблеми с доставките, примерно за храна. Това е някаква корупция по централно ниво. Примерно от София има доставчик, който ще ги зарежда с храни. Имате ли въпрос към нашия събеседник? Това е да се организират и това трябва да се направи цялостно, ама абсолютно цялостно. Благодаря ви за включването. Засегнахме и темата с корупцията някакси неизбежно. Факт ли е? Факт е като корупцията в цялата държава. За съжаление, корупция се бори с пари. Не само с добро желание. И отново стигаме до липсата на средства. Абсолютно. Към една друга тема, българинът в Гърция, който уби детето си, е заплашен от линч. Съществува ли действително такъв вътрешен кодекс между затворниците? Изобщо опасности от подобни посегателства съществуват ли? Да ви кажа честно, чак кодекс не мога да го нарека, но все пак да не забравяме, че и лишените от свобода са хора и те имат човешки чувства и при извършването на едно такова зверско престъпление нормално е да се отключи агресия в тях. Осигурява ли се по-сериозен режим на охрана на подобни престъпници с по-тежки провинения, срещу които налага вече има се да бъде осигурен, тъй като иначе нищо добро не ги чека в местата за лишаване от свобода. Носи се слух, че и срещу акушерката има подобни намерения и закани. Акушерката, която, уважаеми зрители, преби новородено, припомням случая. Да ви кажа честно, не мога да го коментирам това нещо. Не съм наясно просто. А познати ли са ви случаи, в които затворниците имат възможност и реализират правосъдие в затворите? За щастие, в последните години, в които аз съм служител, успяваме да се справим да не допуснем
единствено и само съда има право да раздава правосъдие. Понеже времето ни свърши, кажете още веднъж за финал конкретно какви са исканията ви, какво ще направите, какви са рисковете, ако не бъдете чути. Защо е фатално това, което се случва в момента? Рисковете са на лице и в момента сътресения в системата, с това постоянно говорене за съкращения, пенсионни реформи. Това води до сътресение в работата на системата. В същото време исканията ни са ясни. До пълно финансиране на системата, до цялата му необходимост и увеличаване щата на надзорно-охранителния състав. И общо взето с това се изчерпваме с основните ни искания, иначе имаме още допълнителни искания, които така или иначе към този момент можем да ги приемем само като пожелания. И ако не бъдете чути, митинг или шествие предстои? Всички разрешени от закона средства. Добре. Това, което ни позволява закона, реално. Благодарим ви много. Продължаваме да следим случая. Желаем ви успех. Уважаеми зрители, толкова с темата за затворите. Сега продължаваме с останалите актуални теми от деня.